Днес ви споделям една рецепта за високопротеинова баничка. Става уникално вкусно. Винаги я приготвям, когато ще ни идват гости. И всеки път много я харесват. Ето как да си я направите и вие. Първо разтопявам масло на водна баня. Вместо кисело мляко използвам скир, за да стане по-високо протеинова. И в него слагам една лъжица сода за хляб. През това време разбивам 4 яйца. Добавям една кофичка котич, 300 грама сирене и кофичката с скир. Разбърквам добре и сместа ми е готова. Слагам върху всяка кора от разтопеното масло от сместа и завивам. Намазвам с още малко масло отгоре. Завивам с фолио и слагам във фурната. Пека я на 200 градуса за 30 минути, след което махам фолиото и останалите 10 минути я печа без фолио. Ето го и резултатът. Стана супер хрупкава отвън и мекичка отвътре. А за повече такива лесни и бързи рецепти, вземи моята книга "Здравословно за всички от дома". Към нея има и 2 книги подарък: "Шоколад без вина" и "Яш торта без вина".